Здравейте, приятели! В днешното видео ще си говорим за това как да свалим килограми, когато имаме проблем с щитовидната жлеза и най-вече когато страдаме от хипофункция. За тези от вас, които са отскоро диагностицирани с автоимунен тиреоидит на Хашимото и страдат или имат по принцип проблем с щитовидната жлеза, било то хиперфункция или хипофункция, ще направя кратко разяснение. Понеже в групата ми Хашимото, щитовидна жлеза и автоимунни заболявания във Facebook имам хора, които се присъединяват на всеки ден нови хора и една голяма част от тях не могат да разчитат самостоятелно изследванията си и за съжаление не получават адекватна помощ от страна на лекарите. Не всички лекари, просто има лекари, които си вършат много съвестно работата, за които ги поздравяваме и много ги уважаваме, но има и такива, които пренебрегват пациента, неговите въпроси и знаете как е. Просто ще казват, не се интересувай, не чети, не задавай въпроси и те отпращат живо по здраво. Такива хора остават объркани от такива прегледи при ендокринолог, не знаят какво се случва точно с тялото им и затова е добре да направя разяснение. Пак казвам като пациент, във всяко едно видео го казвам. Пациент съм, не съм лекар, но съм тук за да помагам с информация, понеже съм много напред с заболяването от години и чета, информирам се и споделям. Да накратко споделям личния си опит. Когато стойностите на ТСХ е хормона, който стимулира щитовидната жлеза да произвежда хормоните Т4 и Т3, триотилонин и тироксин. Когато стойностите на ТСХ са високи, т.е. те са над горна граница, тогава имаме хипофункция. И когато стойностите на Т4 са ниски или към долна граница. Когато обаче ТСХ е ниско, под долна граница, а Т4, хормона на щитовидната жлеза, е над горна граница, тогава говорим за хиперфункция. И симптоматиката в тези две различни състояния е наистина различна. В единия случай имаме забавяне на метаболизма. Когато ТСХ е високо, това е, както казах, хипофункция и метаболизма в тялото се забавя. Забавя се работата на всички органи и системи в тялото, от което се получават редица усложнения. Едно от които е повишаване на холестерола, например, тъй като се забавя работата и на черния дроб. Жлъчката е тази, която регулира нивата на холестерол и много е важно, когато сте в хипофункция, имайте предвид, че при Хашимото може жлезата периодично да преминава от хиперфункция в хипофункция, особено когато има периоди на заболявания, инфекции и така нататък. Това се отразява веднага на жлезата. И при хипофункция е много важно да обърнете внимание на работата на черния дроб. При хиперфункция също, но при хипофункция е особено важно да подкрепите черния дроб. И сега ще ме попитате, сигурно ще зададете въпроса как да подкрепим черния дроб. Има редица природни методи и средства, с които можем да го направим. Масло от бял трън е чудесно решение, тъй като той съдържа салимарин. Салимарина детоксикира клетките на черния дроб и ги регенерира. Освен това, според официалната медицина, черният дроб е единственият орган в тялото, който може да се регенерира. А според алтернативната медицина, всеки един орган може да се регенерира и защото тялото може да се възстанови напълно, когато му се дадат правилните условия за това. От гледна точка на хранителни вещества и детокс. Това са двете причини основни, поради които тялото боледува. Интоксикация и недостиг на хранителни вещества. Стреса, не го коментираме. Трябва да овладявате на първо място, приятели, стреса в живота си. Правете всичко възможно да го редуцирате до минимум. Но това е тема на отделен разговор. Да се върнем към хипофункцията. Казахме детокс на черния дроб с масло от бял трън. С масло от бял трън
Също така в аптеките може да си закупите тинктура от артишок и глухарче, или само глухарче, или чай от глухарче. Може да си правите също. Аз на пролет си пира, тук на двора имаме глухарчета. Правя си салати, слагам си към соковете. И горчивите храни като цяло стимулират дейността на черния дроб и жлъчката и помагат за детокса цялостно на организма. Сока, за който говорих в това видео, е много важен, много съществена част от детоксикацията на черния дроб, защото съдържа и ябълка, цвекло, чушка, морков, целина и така нататък. Всички тези необходими полезни зеленчуци, които са важни за работата на черния дроб и за неговия детокс. Аз, благодарение на този сок, в рамките, както казах и във видеото, разказах подробно там за това, в рамките на 20 на дни холестерола ми влезе в норма за първи път от години, при положение, че преди това години наред беше висок, точно защото бях в хипофункция. Та, приятели, хапвайте тези храни, било то под формата на салата от цвекло, морков, може да слагате вътре всякаква така, но основно моркова, ябълката и цвеклото са тези, които прочистват черния дроб. Някои може би сте правили детокс на черния дроб с лимони и зехтин. Аз лично не би го направила, имам проблем с панкреаса и изобщо малко е рисковано, нали, да пиеш мазнина с лимон, опасно е. Така, нали се отклоням, защото аз доста говоря и влизам в подробности. Връщам се на темата за килограмите. Но тя е в пряка връзка с работата на черния дроб. Това искам да ви кажа, че ако искате да сте във форма и тялото ви, трябва да го подпомогнете, когато сте в хипофункция. Килограмите и излишното тегло се задържат, когато сте в хипофункция. Затова основно сега за нея. Когато сте в хиперфункция, тогава симптоматиката е друга. Отслабвате рязко, треперене, паника, атаки, потене нощно, тревожност и така нататък. Това е едно друго състояние. Днес говорим за хипофункция. И килограми ще задържите или ще свалите в зависимост от работата на щитовидната ви жлеза. Тя регулира метаболизма, съответно и работата на черния дроб, защото те са абсолютно свързани. Всичко в тялото е свързано, приятели. Нищо не работи самостоятелно, е по-отделно. Трябва да пиете много течности. Около 2 литра, 2 литра и половина вода на ден е препоръчително, да не кажа наложително да пием ние хората с автоимунни заболявания, защото се задържат токсини. Когато сте в хипофункция, се задържат токсини. В тялото клетките не могат адекватно и своевременно да се детоксикират и съответно се задържат тези токсини в организма, изчистват се с прием на обилно количество течности през деня. Не само чиста вода, пийте зеленчукови сокове, както казах, сока от цвеклото, фрешове и отделяйте време за почивка. Защото ако сте под напрежение и стрес, вероятно ще прекалявате и с храната. Често се случва след дълъг работен ден да се прибере човек уморен вкъщи и да навакса с голямо количество храна. Това е нещо, което е проблем. За мен преди години правила съм точно този нездравословен режим имах на хранене, при който, нали, цял ден почти нищо не хапам, на работа нещо набързо, закуски, сандвичи и вкъщи като се прибера така обилно хапам. Това е много голям стрес за тялото. Така че разпределете си графика адекватно. Лягайте рано на време, защото хормоните се регулират основно чрез когато влезе в ритъм, си вкарат тялото в биологичния ритъм. Лягате раничко, 9-9:30, максимум 10 часа трябва да сме заспали и да ставаме сутрин много рано. Аз от доста време така се упражнявам в това да ставам рано и вече се стрима и целта ми е наистина да лягам в 9 и да ставам сутрин в 4:30-5 часа. Може би ще си помислиш, че това е много рано, но не е рано. Ако си легнете в 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 и половина, това са 8-9 часа сън. Предостатъчно време, за да се наспи човек. Освен това, сутрин ние ще говорим в някое друго видео за енергиите и защо успешните, богати хора и
стават толкова рано, защото в 3:30-4 часа сутринта се случват чудеса. За тях ще говорим друг път. Ако си лягате късно, има вероятност да хапвате храна и в по-късните часове. Колкото по-късно оставате вечер да гледате телевизия, особено ако гледате телевизия и предавания, вечерните, фермата и така нататък, вероятността да се изкушите да си вземете нещо за хапване пред телевизора е голяма или пред телефона, ако стоите на телефона, като мен. И лаптоп. Аз не съм много по телевизорите. И така, приятели, ранно лягане, ранно ставане, за да може организма да си влезе в ритъм. Иначе се случват едни преяждания на вечерно време и също не се гладува целия ден, за да наваксате вечерта. Трябва да имате чести хранения през деня в малки количества. Така ще поддържате нивата на кръвната си захар постоянни и няма да имате спадове големи, в които да се разтрепервате, да изпитвате глад и да наваксвате с много храна. Какво още да кажем по темата? Значи, ако трябва да обобщим до тук, казахме, на първо място трябва да се регулира нивото на ТСХ посредством приема на хормон, ако ви е назначен. Лекар ще прецени, правят се изследвания, вижда се нивата на ТСХ, на Т4. Трябва да се гледат едновременно нивата и на ТСХ и на Т4. Не само ТСХ, както правят много лекари, защото ако имате проблем с хипофизата, както е в моя случай с надбъбречните жлези, може да имате ниски нива и на Т4, и на ТСХ. И само едно ТСХ ще пропусне един такъв проблем, ако се изследва само ТСХ. Може да се пропусне проблем, който е свързан с другите жлези, с вътрешна секреция. Да винаги ги изследвайте и ги изисквайте от лекарите да ви ги пускат и двата хормона. И регулира се нивото на ТСХ, защото много хора казват, паза диета, храна се здравословно, спортувам, не мога да отслабна. Ами не може, или пие хормон. Не може да отслабне човек, защото не е нагласена правилно дозата на хормона. Ако приемате адекватната доза хормон и е правилно назначена, няма да имате проблем с килограмите. Много бързо се регулират килограмите с прием на елтироксин. Повярвайте ми, аз и от опит си го казвам, вече от 1 година пия елтироксин. И мога да ви кажа, че бодибилдерите и спортисти, и хора, които спортуват и ходят редовно на фитнес, една част от тях, без да имат проблем с щитовидната жлеза, дори без да са диагностицирани с автоимунно заболяване, си поръчват и си купуват Т3, Т4 за отслабване. И си регулират метаболизма с хормон. Не е толкова страшно да приемаш. Аз преди да ми назначат хормони преди 1 година, аз преди това 5 години не приемах хормон, защото ТСХ ми беше ниско. И нямах назначена терапия. Миналата година вече, след като скочи над горна граница, тогава вече ми изписаха. И сега съм на Елтирокс. Най-ниска доза 12,5 микрограма. И 1-2 пъти седмично взимам 25 микрограма, но усещам как моментално започвам да минавам в хиперфункция, т.е. идва ми в повече дозата. Трябва да следите симптоматиката на тялото си. Не само да разчитате на това, че ще отидете на преглед и доктора ще ви каже, пийте понеделник, вторник, сряда пиеш това, четвъртък, петък пиеш това. Това е схемата, принципно. Лекаря прави схемата, но вие трябва да си следите симптоматиката. Често си говоря с момичетата и те ми казват, в момента, в който взема по-високата доза, се чувствам недобре, започва сърцебиене, треперене. Това е директен показател, че дозата е в повече и трябва да се регулира. Аз лично сама си регулирам дозата. Първоначално не смеех да го правя. Не, че не смеех, ами някак си очаквах, че лекаря трябва да го направи и за най-малкото нещо звънях, което е излишно в един момент, защото ти свикваш с заболяването си, свикваш си с дозите, с хормона, опознаваш тялото си, моментално разпознаваш. Това само човек, който наистина страда от заболяването, може да го разбере. Лекарите, най-голяма част от тях нямат такова заболяване, не страдат от Хашимото и трудно е да разберат пациента. Но вие като пациенти абсолютно знаете много добре какво е и знаете как тялото ви дава стотици сигнали.
Защото, както казахме, щитовидната жлеза регулира всички органи и системи, дейността им, ги засяга пряко. И вие имате оплаквания от глава до пети. Се почне сърце, нервна система, какво ли не. Потоп става. И като видите, че се обостря симптоматиката и особено минава в симптоматика на хиперфункция, може да си изтеглите наръчника ми, който подарявам така, просто като подарък. Не го продавам. Наръчник ви проблеми с щитовидната жлеза. Вътре има така основна важна информация. Там има и абсолютно всички симптоми изброени при хиперфункция и хипофункция, какви изследвания трябва да се направят и така нататък, какви храни да включите, да изключите. Може да си го изтеглите тук от сайта ми stanislavamihova.com и да си го имате така като ориентир. Косопада, например, е свързан и с хипофункция, и с хиперфункция, но основно при хипофункция започва косата да става суха, да се чупи. Тези, които имат това заболяване, знаят. Важно е да се регулират нивата на ТСХ адекватно с приема на хормона. Ако хормона ви не е правилно дозиран и вие не можете да си го дозирате сами, считайте, че може да си задържите едни килограми и да не можете да ги свалите, независимо от това, че спортувате по много часове в залата и пазите диета. Трудно ще стане. Работата на черния дроб, както казахме, е много ключова. Трябва да се детоксикира черния дроб. Не само за килограмите. Нали? Ние сега говорим само за един аспект на заболяването, на нормените килограми при хипофункция, но говорим цялостно да подпомогнете работата на тялото си, на органите си. Бъбреците, както казах, понеже всичките токсини се затлачват при хипофункция, подува се лицето, подува се корема, лимфата се затлачва. Лимфата е като канализационната система в тялото. Тя е имунната система, която се бори с вируси, бактерии и така нататък, след като ги улови. Тя ги складира в лимфните възли. Затова лекарите проверяват дали имате възпаление в тялото, като на места, ако имате възпалени възли, подути лимфни възли. Как се детоксикира лимфата? Това е много важно да го правите при хипофункция. Трябва да направите един такъв... Аз също не съм си го изградила този режим. Мисля сега да започна системно да го правя всекидневно за детокс на лимфната система. Има много методи, специално видео ще направя за това, но например скачането на трамплин, на батут, на леглото дори, ако имате така мекичко легло, или да скачате просто на въже, е начина, по който се детоксикира лимфата, защото лимфната система не е както сърдечно-съдовата система, нали? Сърцето изпомпва кръв непрекъснато и съдовете се свиват, разширяват. При лимфната система не е така. Когато ходите, и ходенето пеша също, особено така бързо ходене, много помага. При самото движение на тялото нагоре и надолу се компресират лимфните съдове и това помага за техния детокс. Лимфната система се детоксикира през бъбреците и ако бъбреците не подкрепите тяхната дейност, ще стане така, че много голямо количество токсини бива изхвърлено от бъбреците, те се затормозяват и не могат бързо и адекватно да изчистят токсините. Така че и работата на бъбреците трябва да подкрепите. Активният въглен е перфектно решение в това отношение. Аз съм се спасявала от тежки пилонефрити, без антибиотик, без нищо, просто с много вода и активен въглен. За него ще ви кажа обаче и това, че ако приемате, нали, ако искате да се детоксикирате като помощно средство, не говорим за тежки натравяния и така нататък, да взимате по-голяма доза, просто е достатъчно да вземете една третинка или четвъртинка активен въглен с голямо количество вода, обаче, защото той дехидратира тялото и извлича от него не само вредните токсини, бактерии и вируси, но извлича също така и минералите от тялото. Затова с активен въглен не трябва да се прекалява, не може да го пиете всеки ден за щяло и нещяло. И ако пиете дори малко количество, трябва да набавите след това минерали в организма си посредством приема на зелена хума, както говорихме в това видео, и мумио. Аз във всяко видео ги споменавам и говоря за тях, защото те наистина са безценни.
Активен въглен е едно решение, чудесно решение, за да се подпомогне дейността. Даже лекари в чужбина, не само, просто знаят лекарите, в спешна помощ винаги имат активен въглен в чантите си, защото при тежки натравяния, алкохолизъм, наркомания и така нататък, активен въглен връща човек от отвъдното буквално. За минути. Едно хапче активен въглен, мъничко е способно да детоксикира футболно игрище. Много е силно. Не си говоря наизуст, нали? Ще мога да ви дам информация за активен въглен, но няма сега да го правим. Хумата е чудесно средство за детокс на организма, цялостно на червата, защото тя едновременно, за разлика от активния въглен, хумата едновременно ни снабдява с минерали и едновременно ни детоксикира. Ако пием самата хума, нали? Не само хумената вода, но и хумата, ако изпием, директно ни детоксикира. За бъбреците казахме активен въглен в малко количество, не всеки ден, периодично, с прием на голямо количество течности, вода и минерали, наваксване след това. Или хумата, която е по-добрия вариант. Течности, сокове. Черния дроб казахме, червата. С тях трябваше да започнем. Не знам дали си правите клизми, но клизмата е страхотно решение при хипофункция, защото се забавя перисталтиката на червата и се задържат много токсини. Една помийна яма се получава ниско там долу, която трябва дали това е като да не си изхвърлите боклук вкъщи. Трябва да се... През червата всичко навлиза в кръвообращението, скъпи приятели. Просто се просмуква през порталната вена към черния дроб, там цялото тяло се интоксикира. И хашимото е свързано с пропускливост на червата. Знаете, автоимунните заболявания се изключват основно от това. Пропускливите, така наречените пропускливи черва. За които говоря подробно в това видео, да не се повтарям, за тези вас, които не знаят, за другите, които знаят как стоят нещата. Нали? Имаме автоимунно заболяване, нямаме автоимунно заболяване, много пъти съм го казвала. Основно това, там трябва да ни е насочено вниманието, когато искаме да се справим с автоимунното заболяване. Било то хашимото или друг вид автоимунно заболяване. Да регенерираме червата си. Аз вече споменах на някои хора от групата, че очаквам да пристигне продукт, който съм поръчала от чужбина, който е уникален по рода си, без аналог в света, разработен от гениален учен и лекар, който има способността да регенерира лигавицата на червата за отрицателно време. Той продукта вече пристигна в България, аз го освободих от митница, но все още е в митницата в Пловдив и чакам да пристигне тук на село. Ще дам отзиви за него. За мен спасението е в това. Успоредно с диета, продукт, който да възстанови чревната лигавица, да я укрепи, за да нямаме повече този проблем, защото вие ме питате често какво да ям, какво да не ям. И всеки аз си задавам същия въпрос. Всички седим цял ден и се чуем какво да ям, какво да не ям. Да ям ли, да не ям ли? Ние не можем да живеем така, приятели, цял живот. Няма как ние да се пазим от всичко, защото колкото повече се задълбочава заболяването, толкова повече храни алергизираме. И те отпадат и накрая ще стигнете като мен, нали, почти нищо да не мога да ям. Затова с този продукт ще се регенерира чревната лигавица, ще се затвори и няма повече да влизат в кръвопотока. Не всякакви щали, токсини, бактерии, вируси и всякакви други вредни за нас вещества. Пробиотиците, успоредно с това диета, значи докато трае лечението, а то може да отнеме от 6 месеца до 1 година, при всеки е различно, но в общи линии минимум 6 месеца, трябва да се кара от към диета, основно на пост и молитви, както казахме, се шегувах в предишното видео. Поста по принцип е най-добрият вариант. Ако човек може да пости дълго време, това е чудесно. Не е случайно и в Библията и Господ казва, поста и молитвата е това, което ще ви излекува, защото въздържанието от храна помага на тялото, дава му време и ресурс и енергия да се самовъзстанови. Колкото по-малко количество храна приемаме по принцип в живота, толкова по-дълго ще живеем и по-младолики ще бъдем. Ние прекалено много
натоварваме системата излишно с храна. Аз като ви казвам да се храните често и по-малко, имам предвид наистина често и по-малко. Защото може да се храните често и по-много. Честия прием на храна, както казах, ще ви помогне в това да не изпитвате вълчи глад, да не ви пада захарта, кръвната захар и да не се налага след това да наваксвате с някакви големи количества храна. Обаче, когато хапвате по мъничко, просто колкото да заситите, това е варианта. Така няма и да напълнеете. Просто няма да напълнеете. Следите ТСХ, хапвате често и по-малко.